За 10-та поредна година Investor Finance Forum събира най-добрите финансови експерти от България и региона на годишна конференция. Повече за събитието и неговите акценти ще ни каже сега главният редактор на InvestorBG Бойчо Попов, на когото казваме добро утро. Добро утро. Каква е мисията на този форум? Какво се случва на този форум за 10-та поредна година? Вече е малка легенда. Да, точно така. Очевидно тази година е доста специална за нас, за нашия екип, тъй като в нея празнувахме 20 годишнината на InvestorBG. Отпразнувахме го със специална конференция преди 2 седмици. Оказва се, че имаме и юбилей на Investor Finance Forum, точно както казахте и вие, 10-та поредна година. Той се превърна постепенно в най-голямото и важно събитие на финансовата и на банковата общност не само в България, но и в региона. Тъй като обикновено събираме наистина представители, лектори и от региона, събираме в някои от нашите панели, събираме представители, председателите, например, на международните борси, от региона, от борсата в Букурещ, борсата в Скопие, в Любляна и на други места. И наистина сега ще съберем отново за 10-та година експерти от капиталовия пазар, от банковия сектор, финтех сектора, разбира се, който печели все по-голяма важност, фондовите борси и, разбира се, регулатори, като всъщност целта е не само да проведем една задълбочена дискусия по всички тези теми, но също така тези представители да осъществят бизнес контакти, да обсъдят дори в неформален разговор между самите панели на чаша кафе, предизвикателствата пред всички тези сектори. Споменахте вече няколко пъти тези панели. Какви ще бъдат те, на как ще бъдат разделени? Тази година, за втора поредна година, събитието ще протече в хибриден формат. Разбира се, предизвикателствата на пандемията ни кара да бъдем малко по-гъвкави. Какво имам предвид? Имам предвид, че ще има дискусии на живо в Хаят, в София. Но също така ще имаме наживо и интервюта от студиото на Bloomberg TV България. Тоест, паралелно ще тъкат двете неща, като самото събитие ще се проведе на 22 ноември в понеделник. Започва от 10 часа. Ще имаме 4 дискусионни панела наживо. Първият панел е свързан с, наобщо казано, макроекономическите предизвикателства. Пътят на новата икономика, накъде да поемат икономиките в постпандемичния свят, ако можем да говорим въобще за постпандемичен свят в момента. След това ще говорим за банковия сектор, за новите решения и за банките, и за потребителите, за отвореното банкиране. Ще говорим малко и за финтех компаниите, макар че повече за тях всъщност ще бъде говорено в панела в Bloomberg, в разговора в студиото в Bloomberg. Третият панел ще бъде свързан с устойчивото инвестиране. Тоест не просто как компаниите, стартъпи, предприемачи да намерят инвестиране, но как всъщност това да бъде едно инвестиране в едно по-устойчиво бъдеще. Разбира се, ще говорим тук и за зеления преход, ще говорим за това дали можем да имаме едновременно както бърз, така и устойчив растеж в по-продължително време напред. Какви са въобще начините на финансиране в новата обстановка и как инвеститорите могат да стимулират и прехода към кръговата икономика, също много важна тема и много актуална тема. И накрая ще говорим за инвестиции в взаимните фондове. Това също е много важна тема на фона на нулевите или почти нулевите лихви по банковите депозити. Хората, разбира се, търсят начини как техните спестявания да ни изгарят. А това е един от начините, разбира се. И ще представим също така вече станалата традиционна класация на взаимните фондове на InvestorBG. Правим я за 6-та поредна година. Кои са най-добрите договорни фондове в България за 2021 година? Тях ще ги представим от студиото в класацията. Кои са експертите, които ще се включат във всички тези панели?
Ами всъщност поканили сме, както казах, много експерти, както макроекономисти, утвърдени макроекономисти, които ще се включат преди всичко в първия панел, представители на различните институции, например Комисията за финансов надзор, на Българската фондова борса, разбира се. Поканили сме водещи управляващи менеджери на водещите инвестиционни фондове, партньори, управляващи партньори, съоснователи на инвестиционните фондове, менеджери на УД-та, на управляващи дружества, членове на бордовете на директорите на големи инвестиционни посредници също така. Въобще доста сериозна палитра. Имаме международни гости също така. Имаме много интересни гости в студиото на Bloomberg TV България, които също ще включим, ще говорим, например, и за цената на златото и златото като актив също така. Въобще, наистина доста богата палитра по много теми. Интересни теми сте подготвили. Да. Какъв е after effect? Какво се случва след? Защо се случва за 10-та поредна година? Защо е важно? Защо остава този Finance Forum? Важно е, защото, както казах, тези експерти не само споделят своя опит. Инвестиционната общност в България е малка, но форумът се превърна в регионален и имаме, разбира се, претенцията да го правим още по-мащабен, още по-голям с годините, да привличаме повече експерти от международно ниво. И тази възможност да се споделя този опит, да се споделят тези различни визии и да се завързват контакти, всъщност е безценна. Именно контактите, именно това, че хората могат да обсъждат и неформално всички решения, всички предизвикателства, всички дори затруднения в сектора, това е най-ценното нещо. Наистина създаваме едни контакти, които остават и дълго след самото събитие. Колко трудно е да се организира една такава конференция във време на пандемия? Вече казахте, че тя ще бъде хибридна, но все пак... Трудно е от гледна точка на това, че все още са затруднени пътуванията и все още не е това, което беше както преди. Но пък имаме технологични решения, които позволяват да успеем и по този начин да провеждаме нещата. Така че използваме абсолютно всички възможности, които имаме. Последните няколко събития, които проведахме, които отново бяха в тази по-особена обстановка, редовно имаме включвания по време на живи събития, на живо в залата. Имаме включвания, онлайн включвания, без никакви затруднения. Имахме от Румъния на последното събитие, имахме от Словения също на последното събитие, без никакви проблеми. Просто се включват и... Споменахте вече акценти, макроекономика, банковия сектор, финтех компании, устойчиво инвестиране. Имаме ли ние българите културата? Това събитие само за специалисти ли е? Или е и за хора, които биха желали, имат любопитството да инвестират. Разбираме сега, че недвижимите имоти са в цъфтеж заради банковите нулеви лихви. Хората знаят ли наистина какво е един фонд? Събитието не е само за тесни специалисти, макар и да звучи така на пръв поглед. Всъщност това е мисията на InvestorBG, да направи икономиката по-разбираема за по-широк кръг от хора и от потребителите, тъй като темата наистина е много важна. Не съм сигурен дали всички българи знаят какво е договорен фонд и какви са възможностите, но това е един от начините повече хора да разберат за тези възможности, защото наистина те могат да предпазят спестяванията ни. Дълъг ли ще бъде разговора финтех компаниите? Имаме ли подобни в България? Разбира се, че имаме подобни в България. Всъщност България е едно чудесно място за финтех компаниите. И в последните няколко години, както се вижда, имаме доста финтех компании, които се разширяват много сериозно и много бързо. В същото време най-големите финтех компании от Европа също навлизат, вече навлязаха всъщност в България и от Съединените щати, между другото. Така че смея да твърдя, че имаме представени доста добри компании, доста добри примери от този сектор. Ще бъде интересна дискусия, тя е в ефира на Bloomberg TV България предимно. Ще бъде любопитна със сигурност. Български компании, които излизат на световния пазар, борсите, имаме ли много такива примери? Имаме, разбира се, и такива примери. Ето, последните няколко... Всъщност, в панела, който аз ще модерирам, който е свързан именно с устойчивото развитие и с начина за привличане на инвестиции, ще говорим включително и с
председателя на фондовата борса Маню Муровенов и с партньори в водещи инвестиционни фондове в България, именно и за това как всъщност да се помага и на български и на регионални компании, какво е важното за тях, как това могат да... Това не си много важно, как да привличаме инвестиции. Засягате ли политика? Нещата са свързани. Не знам точно в този момент до каква степен ще засегнем политиката, но важно е хората да знаят, че всъщност политиката влияе на всичко. Политиката влияе на доходите, влияе на развитието на икономиката, влияе въобще върху ежедневния живот на хората, така че е хубаво да се интересувате от това. За тези 10 години, в които организирате тази конференция, какво е най-важното, което научихте? Ами, най-важното е... Труден въпрос. Може би точно този нетворкинг, който тези срещи, неформалните... Това е най-ценното. Тото, докато се пие кафе, сякаш стават онези истински връзки, които могат да имат ефект в последствие. Абсолютно така е. Да, наистина това е една от... Всъщност, наистина най-ценните неща на подобни форуми, които организираме. Най-вече и контактите. Задавам въпроса за политиката от гледна точка на това, че не съм сигурен кой го беше казал мъдра мисъл, че парите обичат тишината. Когато има наистина предвидимост в обстановката, тогава един сериозен инвеститор може да се насочи към... От тази гледна точка ние имаме ли тишина? Имаме ли така среда за чужди инвеститори? Въпрос, който често задаваме и на политици. Как могат да се привлекат чужди инвеститори в България? Имаме ли тези условия? Или тази година беше твърде шумна за парите? Ако знаех отговор на този въпрос... Но ето пък не може да зададем експерти. Милионер или милиардер. Със сигурност казват... Всъщност, аз мисля, че това е мисъл, която е насочена към банките. Банките обичат тишината, но пък парите са в банките, така или иначе. Трудно е да се привличат инвестиции в подобна среда. Надявам се, че ще стане малко по-предвидима поне, тъй като сме изправени пред доста предизвикателства. Със сигурност обаче има и много възможности. Дори в среда на, например, все по-висока инфлация, която виждаме, която усеща всеки един потребител, има възможности, от които компаниите могат да се възползват, така че да не наранят в крайна сметка твърде много и потребителите. Ще има ли съвети, които ще достигнат така до хората, именно и по този въпрос, който вече засегнахте за инфлацията? Добре ли да се инвестира в злато? Бяхте споменали и това, че ще се дискутира. Ще се дискутира, да. Не съм сигурен, че мога да дам каквито и да инвестиционни съвети в момента, но със сигурност ще има насоки за това как да се държат потребителите, как да, ако не могат да спечелят, поне да не загубят, но предполагам, че по-скоро как да спечелят. Един да много важен въпрос. Ще засегнете ли въвеждането на еврото? Твърде е вероятно в първия панел, който е свързан с макроикономическото развитие, да се засегне и тази тема. Тя е малко щекотлива на фона на това, че нямаме редовно правителство и на фона на това, че всъщност... Надяваме момента... се, че ще имаме след тези трети избори. Да, надяваме избори. Се, че ще имаме, разбира се. И на фона на това, че в крайна сметка в момента в Европа се дискутират новите правила, дори новина от последните часове, Франция настоява за смекчаване, доста сериозно смекчаване на мастерските критерии и преговаря вече директно с Германия, макар че в Германия все още няма сформиран коалиционен кабинет, което не е изненада, тъй като и във Франция е доста по-задлъжняла, например, от Германия. От друга страна пък германците гледат с доста голяма загриженост към южноевропейските държави, където пък задлъжнялостта е доста висока. Така че темата е много интересна, но ще търпи развитие и, както казах, и самите правила може би ще се трансформират, така че със сигурно ще бъде любопитно и интересно. Може би ще го засегнем в първия панел, който е свързан с макроикономиката като цяло. Генерално, кои са браншовете, кои са посоките, кои са мускулите на България за икономическо развитие? В сферата на услугите ли сме много силни? Може ли в други сфери да бъдем по-силни? Не е добре, когато една икономика зависи само от един мускул, ако мога така да се изразя, защото ако този мускул закърнее, ще залинее цялата икономика и ще легне болна. Искаме се да сме
широко диверсифицирана икономика. Факт е, че зависим наистина повече от сектора на услугите. Не сме, разбира се, като Гърция, която е твърде много зависима от туризма, например, но не сме и Германия, която е доста по-широко диверсифицирана и която има много силно развита индустрия. Със сигурност IT секторът е все още много силен, не все още, но става все по-силен, така или иначе. Той генерира много голям дял от брутния вътрешен продукт. Туризма, както казах, и услугите също. Искаме се в крайна сметка да привлечем скоро голям, например, автомобилен производител, свързан по-скоро с новите технологии, новите трансформации, имам предвид електромобили, доста по-сериозен от тези, които имаме в момента. Гледаме някакси с надежда в тази посока. Сякаш това е и част от лицето на България. Ако имаме и производство на автомобили на наша територия, сякаш се чувстваме по-европейци. Не е свързано само с това дали се чувстваме по-европейци. Свързано е и с това, което казах. Всъщност ние имаме доста развит, много развит сектор на подизпълнителите, автомобилните подизпълнители. Малко се говори сякаш за това. Може би точно, защото не могат да се споменават брандове и марки, но също и аз съм наблюдавал, че всъщност подизпълнители ние имаме за огромни марки, огромни, много сериозни решения, които разчитат на изпълнение в България. Имаме наистина много, много добре развит сектор на подизпълнителите. Въпросът е, че вече може би сме дорасли за истински асемблатор, истински производител на автомобили. Финално само да чуем датата на конференцията отново. Конференцията ще се проведе в понеделник, който идва от 10 часа започва. Тоест, точно така, в 10 часа започва. Както казах, ще бъде на две места хибридно събитие в Хаят, Реженси, София. И също така в ефира на Bloomberg TV България. От 10 часа започваме. 4 часа ще, надявам се, да задържим вниманието на зрителите и посетителите. Успех желаем на конференцията. Благодарим. Благодарим много на Бойчо Попов, главен редактор на InvestorBG.